Искам да направиш едно задно салца. Не отказвай, убиваме ги. Ау! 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 Добро утро, YouTube! Изключително е приятно отново ви приветствам в моят канал. В това видео ви взимам с мен на един 3-дневен кикбокс лагер, който ще се проведе в село Бързия. Нека да не си губим повече от скъпоценното време, ами директно да се оправяме и да тръгваме натам. Да, Сашо, покажи как си спукваш гърба. Е така. Да. Седна и като се удара от земята. Машини, както видяхте, пристигахме вече в Бързия. Сега, плана какъв е? В момента часът е 2:26 и имаме около 4 часа до първата тренировка, която ще е от 6. За това решихме да отидем да направим един басейн. А всъщност в самият хотел имаме басейн, обаче нещо помпата или не знам какво се е прецакал и няма може да използвам него, затова ще отидем един, който е малко по-надолу. И така ще ви взема с мен да видим положението там на басейнчето как ще е, така че нека отиваме натам. Оп, майде, басейнчето. Искам да направиш едно задно салца. Давай. Yeah. Е, това не беше предно залата, бе, Луд. Аре, дай, поскачаме. Айде, смайката. Така, приключихме. Чакайте, остава само за малко. Приключихме, както видяхте, с басейнчето и сега се оправям за първата тренировка за днеска. Тя ще е единствена, защото дойдохме по-късно, ние дойдохме към 12 часа. Отиваме да снимаме първата тренировка за днеска, която мисля, че си условия на ръкавици, си има всичко. А утре сутринта, почваме сутрешната тренировка, ще е тичане и без ръкавици са условията. Ай, готов съм, да слизам, защото най-вероятно съм последен и са. Не искам аз да съм последен да ме чакат мене. Его надъхания. Преди всички. Вече загрял. Ще тренираме на игрището. Добре, учете лъчета. Втора тренировка за лагера. Започваме с леко тичане. Викаме на игрището. Пачките по двойки, 3 секунди правиме. Лява, дясна, давам. После казвам крушета. Давай. 3 секунди. Uppercut и в стомаха. 3 секунди. Крак едновременно. Да, правим. 30 секунди. И останащите 30 секунди ги правим на планка. Планка долу 30 секунди. Да, всички добре. Взема лъчето. Пам. И сега вече. Пам. Примерно. 2 на 2, 2 произволи удар. Добре, момчета. 6 удара. 3 на 3 с крак. И 3 удара с ръце. Тук треньорите ни дадоха да поиграем малко свободни спаринги и искам да използвам момента да благодаря на всеки един, с когото успях да поиграя и да обменим опит един от друг.
Приключихме. Както видяхте, приключихме тренировката за днеска. Беше доста лекичка, доста така загряваща, така се каже. От утре почваме по-тежките тренировки. Както казах по-рано, сутринта ставаме 10 часа, ние първия крос, ще има походи най-вероятно в планината. И така, сега ще отидем, ще хапнем, ще навечеряме, после може да слезем долу до селото да разгледаме и се включвам когато мога. То съм аз за вечерната разходка. Точно къде отиваме? Не знам, нека да избързия тук да ни... Не знаеш, че от чужо село и керамидите бият? Меко казано, и керамидите, и бордюрите, и колоните, и всичко. Няма такъв вариант. Само да ти кажа, че 80% от кикбокс отбора ни са деца. Ама те са стабилни деца. Опа, его най-стабилният свят. Абе, това има чистачка като на 8-5 автобуса, бе. Уф. Как бие камерата, брат? Куче! Няма малко вода. Какво правиш, куче? Ей, куче, какво правиш, бе, куче? Ей, куче, що се разсърди, куче? Ей! Куче! Приключвам влога за днеска от банята, понеже от момчетата си легна и не искам го събуждам с моите лирични отклонения. Днеска мина, утре ставаме с нови сили, 8 часа сутринта отиваме на закуска и след това чакат 2 тренировки, почваме с крос. Направо ще видите, няма какво да обяснявам, пожелавам ви лека нощ и ще се видим утре сутринта. Чао! Най-доброто, ден-две, отиваме на закуска. Еми, назакусахме се добре. Сега е време за първата тренировка. Кросче, малко слова без ръкавици и направо слизаме надолу. Сега ми си поставихме един филм и даже... Айде до магазини, брат. Почваме лек крос. Нямаме да търсиме темпо, просто това ни е загряваш, отичаме. Брат, това ще е епично клипче, сега ако паднеш, ще го се превършиш. Нали? А? Няма лъжа, на нагоро си е бая по. Тега тук си, бая с кола, ама не отказвай. Опиваме ги. Уф, его, финиша. След като завършихме с тичането, се отправихме към една от полянките, на която да продължим следващата част от тренировката. Нещо, което не очаквахме обаче, беше, че там ни очакваха странни видове пълни и петли, които ще чувате в следващите кадри. О, има пълн, бе, човек! Пускаме тук рамената и натискаме по 3 секунди. Трябва да сме седнали на пейка. Един като влезе на път, другия изтегля и хубаво събира ръцете. Може вече да влезем, нали? С съпърка. Почваме въртене. Хубаво с коляното напред, натискаме с коляното. Тук работим хубаво събрани, защита и пресичане между ударите с отворени ръце. Съберете повече пръстите и страни. Страни. Не напред. Как беше, Саше? Бам! Сега ще виж маващото. Па! Па! Шоп! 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 Това е избягало от лудницата, господин. Не му обръщайте внимание. От Корил е дошъл. Шоп! Шоп! Ай, малко разтягане след тренировка. Това след тренировка е едно разтягане задължително. Между не го правя толкова често, ама за това се получават контузиите. След тренировката забелязахме, че точно зад нас има трамплин и като едни истински бойци отидохме да си поиграем малко на него. Ау! Ау! Ау!
водата, да си взема сега чеклите, че съм си ги забравил вчера. Сега отиваме, няма ходим първо на басейна, ами ще ходим до един вир, който може да се скача в него. Там има някакви скали или нещо такова. Ходим на там. Не знам къде тръгнахме. Сега сме някакви пустиняци. Никой не знае къде отиваме. Май стигнахме до Цимвир. Добре. Оп! Ева го първия, престрашил се. Да се напребим. Резко, резко се хвърляй. То се ненормален. Бах, ти ненормалния, бате! Приключихме с скоковете, беше много яко. Сега ограбихме тук хората. Какво правите, момчета? Къде ме? Няма да е. Мали. Отивам се опарам преди втората тренировка, да почина малко и така те. Често казано, сега като си легнах, много ме да мразя за втората тренировка, обаче няма как. Дошли сме, днес почиваме да тренираме. Пак че не стигна. Едно, две, три, излизам. Бам! Също изглеждаш ми измъчен малко. За малко да припадна, тук едно прошение от нас. Айде, втората тренировка приключена за днес. Момчета, тренировката свърши, пихме, вечеряхме. Сега, понеже явно ни е доста скучно, най-вероятно ще направим едно нощно къпане в басейна. Всъщност не знам дали ще ни позволят първо де. Чакай да снимам. Виж момчето с какво ще реже динята. Не че нещо, ама избрахна хората. Ти се, мамо!